Привет! Тук сме сега в малка стайчика. И вие сте с приятели за винаги. Приятелки за винаги. В момента валим. Какво е това? Да. Както казвах, в момента навънка вали. И е много мрачно. Така, сега... ето ми е лентата. Моите приятелки, ако не валеше, сигурно щяха да са тук. Лентата. Е леко заплетено тук. Да видим. Не леко, е доста. Направо цял възел. Според вас колко е дълга? Ако можех само накрая се оставя телефона. Сега хубава е. Аз мога някои упражнения с нея, ама сега е много заплетена и не съм загряла. Така, тук сега направя мои ленти от прежда и пръчка. Така, долу-горе се приличат. Добре. Тя е няколко пласта прежда. Ето. Замотана на пръчка. И ако искате да се направите такава, отгоре може да сложите тиксо. И ще стане готово и после ще може да правите различни упражнения. Така, сега да ви кажа какво също имам за гимнастика. Това е кеп. Но сега мога да ви кажем какви упражнения за гимнастиката. За това, чао!